И здравейте хора, аз съм Пепърни 990 и това е моят втори клип. И днес ще играем на онлайн игра, която се нарича Real or Fake, на български, реално или фалшиво. Така че започваме. За първи път я играя, но това от сега ви казвам, че е Real. Има толкова мънички, знам. Ето. Real, даже някакво да мисля. Wrong. Фалшиво. Това е зумнато, така че мисля, че е Real. Аз направо ги взимам, но тук маче ще трябва да помисля, тъй като може да е фотошопнато нещо. Не знам точно какво е. Според мен е фотошопнато. Или пък не знам. Фейк. Wrong! Оле, много беше красиво. Real, това даже няма какво да го мисля. Оле, трябва да спра да взимам толкова бързо. Ей, не мога да летят толкова ниско самолетите. И то под мостове. Real, няма какво да е фотошопнато. Това наистина не знам какво е. Но ще заложим на Real. Според мен е фейк, но да видим. Чайката тук е добавена. Със сигурност няма как точно така да са уловили момента, когато чайката е летяла. Ето, казах. Real. Има такива кучета с възпалени очи. Браво на мен. Тук ще трябва да се помисли. Добре, според мен това е фейк, тъй като тези черните черти ми изглеждат фотошоп, но си няма какво. Имало е хора. Вау. Real. Това са прасеца. Сега ще трябва да се помисли тук. Тази светкавица на мен не изглежда много фотошопната. Фейк. Не, имало е. Оу, било е ден. Real. Няма какво да мисля. Последната снимка и това според мен е... Не знам, но според мен това е Real. И Game Over. 73% сме познали, 4 думи не сме. Ами добре хора, това беше всичко от мен. Абонирайте, харесвайте и разпространявайте. И до скоро!